Наистина ли е безопасният секс? В този век на спин и други болести, предавани по полов път, какъв риск крие предбрачният секс? Сега доктор Джеймс Добсън, заедно с доктор Макилхани, ще ви дадат информацията, която ви е необходима, за да взимате мъдри решения. Нека се присъединим към доктор Добсън, който се опитва да свали маската на митът за безопасния секс. Преди няколко години бях избран да участвам в комисията по предпазване от забременяване сред тинейджерите. Тази комисия беше назначена от Министерството на образованието и социалните грижи в Вашингтон. Аз поех тази отговорност, защото мислех, че целта е да се опитаме да предотвратим бременност сред тинейджерите. Струваше ми се, че имаше смисъл. Комисията се състоеше от 18 души от цялата страна, работещи в различни университети или в други сфери на обществото. За 15 от тези 18 души, тогава го научих, когато се събрахме, за 15 от тези 18 души, какъв мислите, че беше отговорът на проблема с бременността, с абортите, с всички тези неща? Какво мислите? Да, презервативи. Те мислеха, че безопасният секс е решението. Мислеха, че трябва да кажем на всеки тинейджър в Америка, че трябва да има добър секс, само трябва да го прави правилно. Трябва да го прави с презерватив. Това е позицията на федералните власти или поне на определена част от тях. Аз отказах от мястото си в комисията в знак на протест, защото изобщо не съм съгласен и вие ще чуете по какви причини. Поканил съм един гост, който ще бъде с нас тази вечер. Той е мой личен приятел и един от най-големите американски експерти в областта на болестите, предавани по полов път и на много от нещата, за които ще говорим тази вечер. Той е написал книгата «Сексуалност и болести, предавани по полов път». Препоръчвам ви не само да я прочетете, но и да я дадете на ваши приятели, които не са чували да се говори по този въпрос. Авторът е доктор Джо Макилхани. Той е лекар на частна практика, гинеколог в Аустин, Тексас и освен това изнася беседи в държавните училища. Както ви казах, той е станал специалист с авторитет в тази област и е участвал в радиопрограмата «Семейството на Фокус». Може би сте я слушали, участвала 10, 12 или 14 пъти и за нас е удоволствие да е между нас. Добре дошъл на доктор Макилхани. Доктор Макилхани, оценявам това, че дойдохте. Вие долетяхте от Аустин до тук само за да бъдете с нас тази вечер. В книгата си «Сексуалност и болести, предавани по полов път», вие говорите за епидемия от болестите, предавани по полов път. Какво имате предвид? Бихте ли споделили с нас? Епидемия, която е много разпространена и засяга много хора. Не се знае точно колко са заразените, но тези болести влияят на много хора. За това говорим за епидемия. Разбрах, че има между 35 и 38 болести, предавани по полов път, които вилнеят и Съединените щати и из целия свят. Преди 5 или 10 години нещата не стояха така. Положението в тази област много се е променило, нали? Кажете ни, кои са най-често срещаните? Най-често срещаните в нашата страна болести са следните две – хламидия и HPV, или инфекция, причинена от човешкия папиломен вирус. Бих се осмелил да кажа, че много от вас са чували за тях, но не знаят подробности. Тези болести са много опасни. Освен това, херпесът през последните 10 години също е придобил размерите на епидемия. СПИН стана известна на всички ни болест, защото причинява смърт, но има и безброй други болести, за които хората дори не са чували. Нека да дадем няколко статистики. Хламидия. Какъв процент от сексуално активните хора, нека да кажем от днешните колежани, какъв процент от тях имат хламидия? По-специално жените. Днешните изследвания сред студентите говорят, че 30-35 до 40% от сексуално активните несемейни хора са заразени с тази инфекция, а тя е много опасна. HPV, организмът, причинява повече инфекции от всички други организми, с които се сблъскваме в нашите офиси.
Можем да говорим за опасността от него, защото... Добре, тогава, като събереш всички тези данни, се получава доста висок процент на хората, които са заразени с хламидия или сифилис. Според мен излиза, че нивото на заразените от сифилис е същото, както през 40-те години. Степента му на разпространение е както преди да бъде открит пеницилина. Така е. 70% нарастване за последните 3 години. Така ли е? Да, с почти 70%. Но той просто бил не из страната. Тази седмица четох, че вроденият сифилис, предаден по генетичен път, е скочил 20 пъти спрямо измереното в началото на 70-те години ниво. 20 пъти повече бебета се раждат с сифилис. Преди няколко минути с теб говорихме за това, че ако сифилисът не се лекува, изглежда сякаш изчезва. Така е. Но той продължава да се разпространява в тялото и предизвиква умствени увреждания. Наричат го ранна деменция, но тя се появява на 50-60 годишна възраст. А ето сега имаме такова невероятно нарастване на болните от сифилис. Така е. Главната причина за създаването на така наречените клиники за умствени увреждания през 30-те години бяха точно усложненията при сифилиса, влияещи на нервите. Ето защо тогава е имало толкова много хора в тези клиники. Сега нивото на тази инфекция е както през 40-те години. Това означава, че сифилисът, засягащ нервите, започва да вреди невероятно много на хора, които изобщо не знаят, че са болни. Това важи и за всички бебета, които са се родили с сифилис. Например, на един от моите помощници миналия месец му се роди бебе. Когато жена му забременяла, имала отрицателен тест за сифилис. Но когато направили нов преди раждането, той бил положителен. Открили, че бебето има сифилис в гръбнака и е трябвало да остане 10 дни в болница за лечение. Просто ужасна ситуация. Джо, от колко години си на частна практика? От 23 години. 23? Да. През тези години си видял да стават доста промени, нали? Много промени, особено в тази област. Как стояха нещата преди 23 години? Колко често при теб идваше жена, заразена от предадена по полов път болест? Почти никога не ми се бе случвало. От време на време виждахме по-възрастни жени, които имаха предракови изменения на зърната на гърдите, за което сега знаем, че се причинява от човешкия папиломен вирус. Но гонорея, хламидия, сифилис, и това го казвам въз основа на дългогодишна практика в Тексаския университет, там работех в студентския здравен център, тях почти никога не сме ги срещали, дори сред колежаните. Добре, а как стоят нещата днес? Днес е различно. През 76-та година за първи път се заговори, че микробът на хламидия инфектира маточните тръби и по този начин става причина за възникване на ВПТ при жените. Беше като слух. Това значи възпалителен процес в таза, нали? Има много болести, предавани по полов път, които го причиняват. Да, основно са гонорея и хламидия. Днес непрекъснато се сблъскваме с случаи на хламидия и резултатът е ВПТ. Миналата седмица се срещнах с една жена, която от месец има болки в таза. Имала е 3 сексуални партньори, със сегашния от около 6 месеца, дори не е знаела, че е болна. Дойде, когато вече имаше болка и разбира се, най-вероятният резултат от тази инфекция е тя да остане стерилна. Тази инфекция е широко разпространена сред сексуално активните хора. Например, в Калифорнийския университет Бъркли 46% от тестваните в здравния център колежани са заразени с човешкия папиломен вирус. Не греша, това са данни за направено тази година изследвания и идват направо от здравния център на университета. Тази инфекция е абсолютно навсякъде. Ако някой има секс извън брака с човек, който е имал секс преди това, почти винаги хваща някаква болест, предавана по полов път. Ти казваш, че не е нужно да си разпуснат, да спиш с кой ли не, за да се сблъскаш с тези болести. Че ако имаш секс с 1 или 2 души годишно, които от своя страна имат секс с 1 или 2 души, всъщност, доколкото става дума за вирусите и другите организми и инфекции, ти все едно имаш секс с всички тези хора взети заедно. Така ли е това? Да. Всички тези вируси са там и са живи. Не само вирусите, но и гонорея, хламидия, сифилис. Нека ви кажа още нещо. Бактерии. Бактерии. Всички тези микроби са там. И след като говорим за микробите, когато правиш секс с някой, ти все едно го правиш с всички останали, с които той някога го е правил.
освен ако някой от хората от тази редица не е бил лекуван от тези инфекции. Сега проблема е, че около 60, 70 до 80% от хората, които са заразени, нямат представа за това. Никаква представа. Така че когато един млад мъж каже на една жена: аз не съм заразен от предавана по полов път болест, той може и да е, може и да не е. С други думи, той може да не знае, че е заразен. Да. Твърде възможно е да не знае, че е заразен, защото в 60 до 80% от случаите човек не знае, че е заразен с някоя от тези инфекции. Той може да е напълно честен с това момиче, като казва: виж, аз не съм заразен с предавана по полов път болест. Безопасно е да правиш секс с мен. Другият проблем е, че статистиките красноречиво сочат, че мъжете, а и жените, често лъжат относно миналите си сексуални преживявания. Дори може в момента те да правят секс и с някой друг, но ще излъжат за това. Сега бих искал да ни дадеш малко повече информация, особено за HPV. HPV би бил начално място в заглавията, ако не съществуваха HIV и СПИН. Да. HPV също причинява смърт сред известен процент от хората, но вие не чувате за него. Опишете ни го. HPV е човешкият папиломен вирус, който инфектира гениталиите и на мъжете, и на жените. При мъжете той предизвиква малки брадавици, които често не се забелязват. Миналия месец говорих с уролози и разбрах, че обикновено те не виждат много добре тези малки брадавици при мъжете. Това е така, защото мъжките външни генитали са сухи и там брадавиците не растат много бързо. Ако мъжът не е обрязан и има такава инфекция, съществува голяма възможност по-късно да получи рак на пениса, който не е често срещан вид рак. Но се случва. Случва се. Това е много лош рак. Съгласни сме всички, нали? Аз не бих искал да го имам. Мисля, че всички ти вярват. И така, при мъжете не е толкова лошо, освен ако не възникне този неприятен проблем. Но те носят този организъм, често не знаят, че го имат и го предават на жените, които правят секс с тях. Отново, това е нещо, което наистина не знаят, че имат, но жените хващат този вирус лесно и сред много от тях това причинява появяването на венерически брадавици, които бързо се влошават и са дразнещи. Те направо побъркват жените. Те идват при нас, ние използваме лазери, инструменти за обгаряне, трихлороцетна киселина, замразяване и други методи. Причината за наличието на толкова видове лечение е, че много често те не действат и в крайна сметка ние харчим пари и време, а само причиняваме болка. Основният проблем с човешкия папиломен вирус е, че той причинява рак на външните женски полови органи, влагалището и шийката. Тези видове рак са се разпространили твърде много сред жените. Допреди няколко години никога не бяхме се сблъсквали с тези видове рак сред млади жени. На практика сега непрекъснато се сблъскваме с рак на шийката при младите жени. Всъщност, допреди 2 години той причиняваше на година повече смъртни случаи, отколкото СПИН. Около 6800 годишно. Това е смъртоносен рак. И се нарича човешки папиломен вирус. HPV. Получих писмо от една жена, която е болна от този вирус, и тя ме моли да направя точно това, което правим с вас в момента. Тя ми писа и ме помоли да предупредя най-вече други жени за човешкия папиломен вирус, защото тя не била чувала за него и в последствие се заразила. Ето какво ми е написала. След като напълно осъзнах сериозната си грешка и греха си, заради който страдам ежедневно, чувствам, че някой като вас трябва да предупреди тинейджерите, не семейните и всеки друг, който мисли за сексуална връзка и да не съжалява след това. Властите и медиите напълно ни информират за СПИН. Не за това става дума в писмото. Пиша ви за това, което папиломния вирус може да причини. В една от вашите програми вие говорихте за това, че той може да доведе до дисплазия на шийката и по-късно до рак на шийката при тинейджери. Това наистина е трагично. Има много други странични действия, за които никога не бях чела. Сега искам да ви дам някои подробности за себе си. Аз съм на 25 години и завършвам колеж. Несемейна и бездетна съм. През последните 4 години живея с хронична болка, 2 операции, множество биопсии, $1000 за рецепти и никаква надежда. Причината е една от тези сурови и безжалостни инфекции.
Това състояние може да бъде толкова тежко, че болката да е дори непоносима. Изобщо не може да става въпрос за сексуално общение или брак. Изолацията е като нож, който ежедневно пробожда сърцето ми. Резултатът е депресия, ярост, безнадежност и разрушен социален и религиозен живот. Дори и моята да не е една от тези щастливо завършващи истории, аз смятам да оцелея и надеждата и молитвата ми са някой да направи това ужасно състояние толкова добре познато, колкото спина. Лекарите казват, че все по-често се сблъскват с такива случаи. Жени са принудили да живеят, гледайки как други живеят, женят се и има деца. Моля ви, направете това, което казвам, достояние на повече хора. Благодаря ви, че ме изслушахте, доктор Добсън. Надявам се някой ден да ви срещне и да ви разкажа за моите успехи. Моят живот си е цяла история. Но това препятствие не мога да преодолея. Вие чувате ли подобни истории? Защо това не се появява в пресата? Защо не го чуваме по телевизията? Аз мисля, че не го чуваме, защото на практика лекарите не знаят какво да правят по този въпрос. Мисля, че и възпитателите не знаят какво да правят. Тенденцията е, когато хората не знаят какво да правят с нещо, да не говорят за него. Обади ми се един мъж от Аризона, който от 7 години има същия проблем. Правили са му биопсии на пениса му, на кожата му, използвали се инструменти за обгаряне цели 7 години. Той ми каза: доктор Макилхани, това ме побърква, искам да се оженя. На 33 години съм, но не мисля, че ще успея, след като толкова време имам този проблем. Непрекъснато виждаме такива неща. Може да ви се стори драматично, но 30-40% от вашите приятели имат такъв проблем, а не ви го казват. Повярвай ми, това, което пише в писмото, е истина. Това, което най-често чувам от хора, които са се събрали и говорят за тези неща като нас днес, е следното. Наистина бихме искали да предпазим тези деца, тези млади хора от този вид проблеми. Но техният отговор е безопасния секс. Да, техният отговор е безопасен секс. Знам какво мислиш ти по този въпрос. Говори за безопасния секс. Един ден гледах една реклама по телевизията, даваха една жена, която изглеждаше много тъжна. Казвам ви, дори и да не беше болна от спин, изглеждаше сякаш е. Тя каза: ако не искате да се разболеете от спин, използвайте презервативи. Това направо ме разяри, защото знаех, че в действителност тя казва: деца, просто използвайте презервативи и всичко ще бъде наред. Трябва само да използвате презервативи и сте в пълна безопасност. В една програма в Нью-Йорк, където има много секс възпитатели, едни от най-добрите в страната, лекарката започна да говори по този въпрос. Тя каза: вие сте хора, които знаете всичко за болестите, предавани по полов път, и учите другите за тях. Колко от вас, ако знаете, че някой е болен от спин, дори това да е човекът, с когото сте били от 15 години и най-накрая той се съгласява да спи с вас, но точно преди да стигнете до спалнята ви казва: между другото, аз съм болен от спин, не съм ти го казвал до сега. Колко от вас биха правили секс с този човек, разчитайки само на презерватив? В началото нито един човек от залата не вдигна ръка, малко по-късно в дъното на залата се вдигна една ръка. Така че хората, които знаят истината, не биха се доверили на презерватива. Причината е първо в това, че федералните власти одобряват презервативите. Ако вземете един куп презервативи, на всеки 1004 имат дупки. Напоследък е направено едно проучване, което сочи, че огромен процент от презервативите се повреждат, късат се и пропускат, когато действително влязат в употреба. Тестовете, които правят, когато тестват презервативите при производителя, се извършват на стерилни машини, които нито се потят, нито извършват някакво действие, за да може презерватива да се скъса на тях. Сигурен съм, че всички сте гледали тези примери, как да се използват презервативите. Там всичко изглежда сигурно. На тях винаги пише да не се излага на директна слънчева светлина, да не се държи на студено, съхранявайте ги правилно, а тези неща никой не ги спазва. Те ги слагат в шкафа и там си остават. Те ги държат в шкафа. Това какво причинява на... Разрушава ги и те се късат. Така че първо ги произвеждат с дупки, второ, много малко хора ги използват правилно. Трето, никога не съм срещал проучване, което да сочи, че ги използват повече от 50% от хората. Но ако започнеш да се вглеждаш в тези проучвания, ще откриеш, че само 6 или 8% от хората ги използват постоянно. Това означава, че по принцип ги използват 50%, но само когато поискат или се чувстват удобно. Женени хора.
Ти знаеш, че по наше време, когато имаше само контрацептиви, ние не харесахме презервативите, защото знаехме, че на година забременяваха 20% от жените. Сега, момичета, вие можете да забременеете само за период от 24 часа. Толкова е дълъг животът на яйцеклетката, след като напусне яйчника. Въпреки това, болестите, предавани по полов път, са си тук непрекъснато 24 часа на ден. И все пак 20-25% от жените забременяват, използвайки презервативи, дори за контрол на раждаемостта. Разбирате ли това? Бременността може да се появи само през 24 часа от месеца. Въпреки това, тези, които използват презервативи за контрол на раждаемостта, не успяват в 20% от случаите. Взимате този ден 24 часа и го умножавате по 30 или 31 на месец, за да получите случаите, в които може да хванете болест, предавана по полов път, и пак чакате презервативите да ви предпазят. Знаете ли как се наричат хората, които използват презервативи? Родители. Защо толкова много разчитат на презервативите? Защо? Това е въпросът, който така наречените свободомислещи хора предлагат на хората в наши дни. Те са се запознали с статистиките. Със сигурност са запознати. Те си мислят, че ако напълним главите ви повече с презерватизация, може да ви накараме да ги използвате. Ето, те смятат, че ако в група като вашата можем да увеличим употребата на презервативи от 40 на 60%, ще спасим няколко души. Те казват, вие така или иначе ще правите секс. Повярвайте ми, точно така мислят хората, които ви обучават в училищата и колежите. Те казват, всеки един от вас скоро ще прави секс и ако успеем да ви накараме да използвате презервативи, ще спасим няколко души. Но те не ви говорят конкретно, не ви говорят лично. Те говорят за национални статистики. Те говорят за статистики и общи проекти. Те казват, ето толкова можем да намалим предаваните по полов път болести. Но ако ги питате дали те лично биха имали секс с някой, за който знаят, че е болен от СПИН, те не биха го направили за нищо на света, защото знаят, че може да се заразят. Въпреки това ще защитават предишните си твърдения. Има нещо нередно тук и ето защо дигат и се кръвното, когато започнат да говорят за безопасен секс. Забелязва ли си, че сега са го променили и започват да говорят за по-безопасен секс? Вече това започваме да чуваме. Повече не мога да защитавам тезата за безопасен секс, затова сега говорят за по-безопасен секс. Добре, след като говорим за това, че последствието на СПИН е смърт и че за много хора това е последствието и от папиломния вирус, тогава за каква безопасност говорим? Надявам се да можете да чуете това, за което говорим, без да си мислите, че се опитваме да ви манипулираме. Това, което казваме, можете да го намерите в медицинската литература. Това не е просто етиката на доктор Добсън или моята. Това, което се опитваме да кажем е, че този материал е верен, това са факти и ако вие изберете да правите секс, няма безопасен начин, по който да го правите. Джо, като лекар ти как се чувстваш, когато получиш тази информация от патолозите и трябва да седнеш с 16-годишно момиче и да й кажеш, не знам как точно да ти кажа това, но знаеш ли, тук имаш рак. На тази ранна възраст, преди да е имала възможност да роди деца, може да се наложи изваждане на матката, а кой знае какво може да последва от това. Просто ми се плаче за такива хора, защото и тя започва да плаче, докато говорим. Нека ви разкажа за една пациентка, която дойде тази седмица. Беше рак. На тази пациентка бях правил лапароскопия. Това значи, че се прави малък отвор на ръба на пъпа, за да може да се вкара малък телескоп и да се наблюдава. Тази жена е била безплодна. Рентгенограмата показваше, че и двете тръби са запушени. Но мислихме, че просто са запушени на входа на матката. Направих лапароскопията и погледнах. Изглеждаха, сякаш някой изял меласа върху тях. Деликатният подобен на цвете отвор, който приема яйцеклетката, беше унищожен. Нищо не беше останало от него. И двете тръби бяха оголемени около 4 пъти и приличаха на някакви надути кремвирши, вместо да бъдат малки, подобни на червечета, каквито трябва да бъдат тръбите. Тя и съпругата й бяха в офиса ми онзи ден и видяхме всичко това. Аз вече знаех историята й, но я попитах, някога боледувала ли си от ВПТ? Не. Имала ли си възпаление или болки в стомаха? Не. Да си имала хламидия или гонорея? Не. Омъжена е от няколко години. Тя ми каза, знаете ли, правих аборт преди няколко години. Преди да се оженим, но го направих по неподходящо време. Може ли това да е причината? Аз казах, не знам.
Може тогава да се е получила инфекцията, но тази жена беше хванала хламидия, гонорея и никога не е имала възпаление, болка или неудобство. Казахте, че жените, които са болни от СПИН, са имали секс със средно по 2 мъже. Така ли е? Правилно ли съм разбрал? Миналата седмица четох 2 доклада, в които се казва, че между жените болни от СПИН, 42% от тях са имали по 2 сексуални партньора. В действителност, в резултат на това рязко се е увеличило разпространението на СПИН сред жените. Другият тревожен факт, поместен в доклада на асоциацията, е, че повечето от жените, които са разбрали, че са болни от СПИН, са продължавали сексуалната си практика. Те пренебрегват факта, че са болни. Около 30-40% от тях продължават да имат секс с същите партньори или с други, на които не казват, че са болни. При СПИН съществува инкубационен период от няколко месеца до 15 години. Но когато си вирусоносител, дори и още да не си болен, ти можеш да предаваш тази болест. Така ли е това? Правилно? Така е. Чухте ли го какво каза? Защото мисля, че има доста неправилно разбиране по този въпрос. Когато човек е инфектиран от ХИВ, това е вирусът на СПИН, ХИВ-1, който е добре познат в тази страна. От момента, в който човек е инфектиран, той може да пренесе инфекцията на всеки, с който има секс, дори на човека, за когото в бъдеще ще иска да се ожени. На всеки. И СПИНът е смъртоносен за всеки, който се зарази с него. 100% смъртоносен. Това е 100% смъртоносна болест. На хоризонта не се задава никакво лекарство. Чуваме много за различни лекарства, нито едно от тях дори не се приближава до възможността да изцели тази болест. Наскоро четох един доклад, в който се казва, че когато вирусът на СПИН попадне в човешкото тяло, той се видоизменя в толкова много различни конфигурации, че просто е невъзможно да се направи ваксина, която да може да действа на всички хора. Това е един ужасен, комплексен вирус. Ще ви кажа, например, че херпесът се среща от няколко години. Когато преди години, през 1984 писах една книга, в нея аз казах: сега се работи върху направата на ваксина срещу херпеса. Изглежда тя ще бъде на пазара след година-две. Така и още нищо не сме видели от тази ваксина, а за тази болест е 1000 пъти по-просто да се направи ваксина, отколкото за СПИН. Това е, което искам всички вие да разберете, защото до определена степен аз съм и учен, и лекар. Науката няма отговор на този въпрос. Ако следите вестниците, всеки път, когато четете за тези инфекции и болести, се казва: учените ще измислят ваксина. Здравеопазването ще проследи тази инфекция и ще намери лек. Ние ще намерим разрешението. Разрешението на този проблем никога няма да бъде намерено от учените. Нека ви дам един пример. Както преди казахме, нивото на разпространение на сифилиса е както през 40-те години. Вирусът на сифилис е 100% податлив на действието на пеницилина. Винаги се лекува чрез инжектиране на пеницилин и въпреки това понякога губим битката. За здравните власти в страната е ужасяващо това, което става вследствие на вродения сифилис. Разрешението не идва от учените и никога не го очаквайте от тях. Науката може да ви помогне временно за някакъв специфичен проблем, но не и да ви изцели. Виждате ли защо повдигаме този въпрос и защо толкова се дразним, когато на хора на вашата възраст се дава само идеята за безопасен секс, без всякаква друга информация? Това не се казва. До голяма степен го няма в списанията за жените. Не го дават по телевизията, няма го в учебниците и до една или друга степен остава скрито. Не съм сигурен защо е така, но нека да ви дам възможност да зададете въпроси на доктор Макилхани. Ще започнем ето оттам. Защо в училищата ни казват да използваме презервативи, след като те са 90% или поне казват, че са 90% ефективни, след като трябва да се справим с 100% смъртоносни болести? Мисля, че според тях, вие така или иначе ще имате секс. Те смятат, че ако се използват презервативи, просто ще намалят броя на заразените от СПИН и хламидия. Сякаш самите те ни бутат. Не казват, не го правете. Те просто ни казват,
сега използвайте презервативи. Четох една статистика, Джим. В нея се казва, че между учениците, които са били учени по начина, за който сега говорихме, как да използват презервативи и за безопасния секс, на всеки 1000 души има 125 повече забременявания в сравнение с времето, когато сексуалното обучение в училищата изобщо не съществуваше. Изглежда сякаш то стимулира сексуалната активност. Може би това кара хората да бъдат самодоволни, да мислят, че не може да бъдат наранени и те спокойно пристъпват към секс, което в друг случай не биха направили. Невероятното е, че на планиране на раждаемостта и на други подобни организации се дават по $150 милиона всяка година, за да ти обясняват за безопасния секс и употребата на презервативи. Навсякъде, където те развиват дейност, нараства и разпространението на сексуалната активност. Нараства броят на забременяванията и на абортите. Да, всеки път става така. Спада нивото на раждаемостта. Познайте защо. Аборти. Аборти. Ето там. Може ли някой от болестите, за които говорихме, да бъде хваната без полов контакт? Може да бъдат хванати без полов контакт и разбира се всички знаем, че може да се заразиш от СПИН при преливане на кръв. Здравните работници като мен, които извършват операции, може да бъдат инфектирани от кръвта, която ръкавиците им пропускат. Може да се заразите с човешкия папиломен вирус и някои други болести, примерно от слуз, останала по тоалетната чиния или други подобни неща. Но нека бъдем наясно. Инфекциите, за които говорихме до сега, се предават по полов път в 99% от случаите. Истинският проблем, епидемията, всъщност не идва от нищо друго, освен от сексуалната активност сред несемейните в нашата нация. Джо, с растящата скорост на разпространение на тези болести, не се ли притесняваш, когато правиш операции? Със сигурност. Да, искам да кажа, че в 10% до 15% от случаите имам кръв по ръцете след операция. И ако имам кожички в основата на ногтите, дръскотина или обрив по пръстите, без съмнение може да се заразя с вируса на СПИН. Казал съм на Мериан, че е твърде възможно да се заразя с СПИН, преди да спра да практикувам. Ти наистина си изправен пред този проблем. Да, това е реалността. Ето какво ни казват да направим. Да носим по 2 чифта ръкавици. Съвсем наскоро дойде един доклад от Калифорния и в него също се казва да носим по 2 чифта ръкавици. В 15% от случаите хирургът има дупка на ръкавиците. Ако сложи 2 чифта, ще има кръв по пръстите само в 7% от операциите. Какво ви говори това за презервативите? Ето, ръкавиците се правят за усъвършенстване на операцията и след всичко това продължават да твърдят, че презервативите осигуряват безопасност. Добре, ето там. Исках да ви попитам, каква е възможността да хванеш СПИН от зъболекаря си, както е станало с тази жена във Флорида? Това не е ли вследствие на голямо омаловажаване? Възможността да се заразиш с СПИН от здравен работник е много малка. Мисля, че дори и статистиките сочат, че по-малко от 10 души в целите Съединени щати са се заразили от здравен работник, лекар или зъболекар. Това е много необичайно. Аз бих си избрал лекар или зъболекар, които мисля, че са добри и използват чисти инструменти. Очевидно този зъболекар дори не е почиствал инструментите си след всеки пациент. Така че е важно да си избереш лекар или зъболекар, който има хубава техника. Истинският проблем е в голямата близост и прегръщането, които водят директно до полов акт. Така е, физиологически така сме устроени. Голямата близост предшества акта и аз бих казал, че точно там е истинската опасност. Ако мога да добавя към това. Тази сутрин, когато говорихме за порнографията, ви казах, че тя е прогресираща. Помнете, вие не стоите на едно място. За всяка сексуална активност е така. Когато започнете да ходите, хващането на ръката на момичето ви стимулира, но това не трае дълго. След 4-5 дни, може би седмица или 2, вие вече я прегръщате. Колкото повече сте заедно, толкова по-голяма е близостта. Фамилиарността расте и ви води на някъде. Води ви към сексуална връзка. Това е начинът, по който физиологически сме устроени. Ако нищо друго не запомните, то запомнете поне това. Ако сте решили да бъдете морални, ако сте решили да правите това, което Бог иска, и държите да го направите, има още една стъпка, която трябва да предприемете. Да намалите интимността от самото начало, в противен случай, последната стъпка е на милиметър от сексуалната връзка.
Разбирате ли какво имам предвид? Ако не се ограничите още в самото начало, неминуемо ще продължите да се движите в тази посока. Четох статистика, която сочи, че при прекарани 300 часа заедно, дори да сте решили да се въздържате, вече имате склонност да сте заедно в леглото. Защото времето, прекарано заедно, създава близост. Ето защо е важно, ако сте решили да правите това, което Бог иска, още от самото начало да забавите физическия контакт. Така ли е? Напълно съм съгласен с това. Ето там. Чула съм, че много от венерическите болести оказват влияние върху децата, които жената ражда в бъдеще. Чудя се дали човешкият папиломен вирус влияе на децата и всъщност при него могат ли изобщо жените да забременеят? При някои бебета това предизвиква малки туморчета на гласните струни. Не звучи толкова лошо, но в този случай бебето трябва да се лекува от специалист. Може да се предизвика тежко увреждане на гласните струни на бебето. Това е доста страшна инфекция при децата. Джо, нека да ти задам един въпрос, който силно ме вълнува. С векове, може би от самото начало на човешката раса, жените са се опитвали да се защитят от сексуална експлоатация. Защото е било наложено това разбиране, че жените губят най-много. Единствено те забременяват. Най-много те страдат от тези болести, за които говорихме. И понеже мъжете и жените са различни, мъжете са склонни да дадат близост, за да получат секс. Жените пък са склонни да дават секс, за да получат близост. Така че след една нощ или дори след един бърз полов контакт, мъжът си тръгва, получил това, което е искал. Секс. А жената си тръгва, без да е получила близостта, която е искала, и тя губи емоционално и физически. Така се смяташе. Ето защо аз мисля, че сексуалната революция, която помете страната ни в края на 60-те и все още се разпространява, е най-голямата шега, която мъжете са си правили с жените. Да ги накара да се чувстват сякаш няма никаква разлика между половете в начина, по който те действат и виждат. Коментирайте. Ръководителят на Центъра за контрол на болестите в Атланта изнасяше лекция през 1985 година. Той каза: "Не разбирам защо жените в Америка не се надигнат и не започнат да крещят относно този проблем. Вижте, аз не искам да създавам проблеми между мъжете и жените. Напрежението е това, което поддържа този проблем. Но няма никакъв спор за това, че мъжете са направени от тестостерон, те са агресивни. Изисква се определена агресивност, за да поискаш от една жена да имаш такава близост с нея, какъвто е сексуалният акт. Така сме устроени. Бог ни е направил такива, защото ако мъжете не бяха устроени така и жените не бяха устроени да реагират, никога нямаше да се раждат деца." Но това наистина е извън контрол. Нека да поговорим за изнасилванията по време на среща. Това е още нещо, от което съм притеснен. Това и мен много ме тревожи. Ще бъда прям с теб, Джим, и с всички вас. За мен си е истинско престъпление, когато един мъж насилва една жена, дори те да ходят заедно, дори да е в апартамента му, дори момичето да е било по-отворено към него, отколкото е трябвало. Изнасилване е, ако той е насили да правят секс, а тя му каже да спре по което и да е време. Колко често става това? Често. Четох статистика. Данните може да са променливи, но поне 20% от момичетата, които са правили секс, първия път е било или защото са ги напили, или защото не са могли да се измъкнат от ситуацията без да го направят. 20%? Да, 20%. Статистиката е много неприятна и аз имам няколко конкретни препоръки към жените, особено към тези, които ходят с някои. Излизайте заедно с други хора, за да бъдете в защитена среда. Не допускайте да попаднете в компрометираща ситуация с някое момче. Как да се защитават момичетата, които отидат в колеж? Имам предвид, че там 50% от тях изпадат в ситуации, в които са принудени, и ти знаеш, че... Така е. Може да е твърде късно, когато разбереш какъв е човекът срещу теб. Излизането сами почти винаги говори, че сякаш сам си го търсиш. Така е, би могло да бъде така, но има и начини, при които жените сякаш сами подсказват на мъжете и трябва много да внимават. Говорим и за удвояване на някои от тези вратички, които са пристрастяващи. Така е. За удвояване на предбрачния секс и алкохола. Как става това?
Трудно е да се дадат статистики за това, но мисля, че повечето хора, които са ги преглеждали, биха казали, че там, където има алкохол и наркотици, невероятно много се увеличава и сексуалната активност. Защото намаляват задръжките. Точно така. Ако момчето може да накара момичето да си пие по-малко, аз не искам да хвърлям цялата вина върху момчетата, доста строги бяхме към тях, но другата страна е, че днес жените са по-агресивни от всякога. Ето отново статистика. Преди година или две четох, че когато за първи път момчетата са правили секс, голяма част от тях са го правили, защото са чувствали, че ако не го направят, момичето ще си помисли, че нещо не е вред с момчето, че е странен, хомосексуалист или нещо друго, и са го предизвикали. Сякаш нещо не е наред с него. Те щели да бъдат глупави, ако не правят секс. Били са манипулирани да правят секс с момиче, което явно имало голям опит и е настоявало. В офиса ми непрекъснато идват хора, отново и отново, млади хора като вас на около 20 години, несемейни, родители на млади хора, родители на дори по-малки от вас, и те всички казват, това не е ли наистина страшно? Надявам се и вие така да мислите. Това не е ли страшно? Искам също да ви кажа, че може да започнете да се чувствате много натоварени от целия този проблем, от който сякаш излиза, че едва ли някога сексът би могъл да бъде нещо добро. Какъв ще бъде съпругът ми, каква ще бъде съпругата ми, какво ще са преживяли до сега. Докато се оженя, всички ще са се разболели от някоя от тези болести. Първо бих искал да кажа, че идеалният вариант е да нямаш секс преди да се ожениш. Същото важи и за съпруга или съпругата ти, и това е възможно, вярвайте ми. През последните 1-2 години в офиса ми са дошли невероятно много хора, които никога до сега не са правили секс. Вярвайте ми, има много такива хора. И те не се срамуват от това. Те не се срамуват от това. Виждал съм ги да ходят при други лекари, които ги наричат сладки малки момиченца и други подобни, което направо ме разярява. Така че има лекари, които се държат, сякаш това не е нормално. Вярвайте ми, нормално е да нямаш секс, докато не се ожениш. Много хора през последните години... И това никак няма да навреди. Много чуват това послание и това никак няма да ти навреди. Знам, че в живота на всеки един от нас идва време за решение и надявам се сега да е това време за решение за вас, че ако си правил секс с някого, имаш възможност да станеш повторно девствен. Можеш да изпиташ вторична девственост. Това е важно нещо. Човек, който до сега е водил сексуален живот, може да си помисли така или иначе, защо да не продължавам. Ако вече си започнал и си сменял сексуалните си партньори, можеш да продължиш с поредното момче или момиче. Но тези преживявания само ще причинят още емоционални, духовни и физически болести. Така че още сега вземи решение, че ако започнеш да ходиш с някого, никога да нямаш секс с него извън брака. Стани отново девствен. Ти не само, че отново ставаш девствен, но духовно ти се връщаш към девствеността, защото Бог прощава всеки грях. Не само ще го прости, но никога повече няма да го помни и ще го отдалечи от тебе, колкото изток от запад. Това е добра вест. Той те умива и ставаш бял като сняг. Като хора трудно разбираме това, но Христос буквално ни уми и ставаме бели като сняг. Той може да умие теб и мен, защото и аз съм правил грехове. Всеки е правил. Ето защо имаме Христос. Той може да ни очисти от миналото ни. Имаме едно писмо, което направо съкруши сърцето ми. То е от 15-годишно момиче. Аз получавам много такива писма. Слушайте, доста кратко е. Аз съм на 15 години и още съм девствена. Искам да знам какво е секса и мисля, че не мога да чакам докато се омъжа. През всичките тези години съм казвала не с Божията помощ. Тя е на 15 години и говори за всичките тези години. Виждате ли за какво ви говоря? Виждате ли защо говоря за натиск в тази област? Това не е просто една разходка. Оказва се огромен натиск да отвориш тези врати. Тя е на 15 и може би има предвид, че е била по този натиск, откакто е била на 12. Точно сега няма момче, което да ме притиска да правим секс, но следващия път мисля да се съглася. Знам, че ще се чувствам виновна заради този грях, но повече не мога да се въздържам. Знам, че мога да се разболея от спин или нещо друго, или да забременея, но ще се моля да не стане. Това се нарича нахална самонадеяна молитва. Библията казва, заплатата за греха е смърт. Ти не можеш да кажеш, Боже, искам да се греша, но не искам да се изправям пред последствията. Знам, че Бог вижда всичко и това, което се прави тайно, ще бъде открито. Не знам какво да правя. Сърцето ти не трепва ли за това момиче?
Наистина, тъжното е, че когато започнат да правят секс на 15, 16, 17, 18 години, броят на сексуалните им партньори става невероятно голям. Около 45% от започналите да имат секс на тази възраст, на 24 години вече са имали 4, 5 или 6 сексуални партньора. Това сочат статистиките. Ужасно е да започнеш да правиш секс на тази възраст. Ето тук долу. Вярвате ли, че СПИН и HPV са Божие наказание за човешката аморалност? Аз лично не мисля, че Бог ги е донесъл и ги използва като тояга, с която да бие хората. Вижте, моята представа за Бог е като за Бог, който буквално даде Сина си Исус Христос за нас. В любовта си към нас, Той ни даде Библията, за да ни изложи същината на пътната карта на живота. Нещо като карта на минно поле. Ако стигнеш до минно поле и някой ти даде карта, на която пише върви 15 крачки напред, след това 15 надясно и после от тук, ти ще преминеш безпрепятствено. Словото е толкова вярно, това, което казва по този въпрос. То казва: нямай секс с никой друг, освен с съпругата или с съпруга си. Бъди с него, с нея до края на живота си. Ако правим така, няма защо да се страхуваме от тези болести. Помислете колко е значимо това. Бог, който създаде планините, потоците, малките бебета, любовта и щастието, всяко добро нещо по лицето на земята, всяко прекрасно нещо на земята. Този Бог ни дал рецепта за здравословен начин на живот и ти не се осмелявай да се противопоставяш. И защо да не живеем според нея, след като учените ни показват, че тя е напълно валидна и вярна? Искам да ви кажа нещо, което науката не може да ви каже. Съпругата ми Шърли и аз бяхме девствени, когато се оженихме, благодаря на Бога за това. И ние сме били верни един на друг през цялото време до сега. Женени сме 31 години, никога не е имало друг човек в живота и на двама ни. Това е затворено общение. Няма други вируси, няма други бактерии, няма друг грях. То е изключително. В този момент от живота си не мога да ви опиша колко много ценя това и какво значи то за мен. Ние имаме нещо, което е единствено между нас и в което никой друг никога не е участвал. То е безценно. Не го изхвърляйте. Тук говорихме за болести. Има нещо по-важно дори от физическия им аспект. Това е духовния аспект. Нашето общение с Бога и нашето общение в брака. Не го изхвърляйте. Заради 5 минути на задната седалка на колата. Миналата седмица попитах Мериам дали мога да кажа същото за нас двамата и тя се съгласи. Ние никога не сме имали секс с някой друг преди или след брака ни. За 31 години ние сме имали общение на доверие помежду си. Може да възникне проблем за тези от вас, които вече са имали секс и да си кажете: това значи ли, че аз никога няма да имам толкова добър живот като техния? И тук идва вярата в Бога, която е толкова важна, защото Той наистина извършва това очистване, за което говорихме преди малко. Вече всички ли имате смелостта да се съпротивите следващия път, когато учителя ви започне да говори за безопасен секс? Получихте ли достатъчно информация, за да може да се справите? Да помогнете на приятелите си? Всички вие може да промените нещата, да им помогнете. Цената ще е много висока, но ви гарантирам, че си струва да я платите. Благодаря ти, Джо, благодаря ти, че беше с нас. I know what you're feeling, I've been there before. If you